Здравейте! От Амитица и Жива земя се включваме. Днес ще дадем решение на един много сериозен проблем при малините, а това е именно слънчевия пригор. Разбира се, слънчевия пригор е актуален и при другите меки плодове, боровинки, капини, по-рядко при ягодите. Актуален е и при семкови, костилкови плодове, при зеленчуци, най-вече домати, пипер. Но днес ще се концентрираме в малиновите насаждения. Защо? Защото те са много чувствителни на тези изгаряния. Плодът е мек и лесно се повлиява от всякакви физиологични дразнения. Слънчевия пригор при малините може да компрометира до 50% от продукцията и това да доведе до сериозни загуби. Накратко ще се спрем и ще разгледаме какво всъщност причинява екстремната слънчева радиация на растението. Най-общо казано, тя предизвиква окисляване, токсичност и отмиране на клетките и на тъканите. Какво е окисляването? Окисляването означава нарушаване на киселинния баланс и натрупване на така наречените свободни радикали, най-често токсични киселинни отпадъци, и това вече казахме води до отмирането на клетките и тъканите. Освен това, то намалява общата физиологична активност на растението и устойчивостта му спрямо болести, спрямо неприятели и климатични дразнения. Висока токсичност, високи температури, ниски температури, мразове, слани и така нататък. Намалява се тургора на растението, дори фотосинтезата се забавя и растението става лесна мишена на всякакви болести и неприятели. В ключови етапи от вегетационното развитие, какъвто е цъфтежа и залагането на плодовете при малините, това може сериозно да повлияе върху бъдещите добиви. Освен това, силното слънце намалява пазарните качества на плода, намалява неговата складова устойчивост и съответно пазарната цена. Какво е нашето решение за справяне със слънчевия пригор? Представяме ви един продукт Super 50 Prime на ирландската фирма BioAtlantis, които са лидери на пазара. Те са разработили този продукт специално за намаляване на окислителния стрес за растението при всякакви екстремни условия, каквато всъщност е и високата слънчева радиация. Как действа продуктът? Вече споменахме за свободните радикали, които се отделят при стрес, а това са именно съединения като водороден пероксид, хидроксил и други кислородни съединения, които в техните оптимални концентрации играят много важна роля в вегетативните процеси на растението, като например образуване на пъпки, формиране на кореновата система. Когато обаче има стрес, тяхната концентрация нараства до ниво токсичност и те стават опасни за растението. Както казват, отровата е в дозата. Super 50 Prime е иновативна доказана технология, която подготвя и предпазва растението точно от тези окислителни реакции. Чрез прилагането на този продукт, преди очакван стрес, растенията са защитени от оксидативни промени и така се гарантира една оптимална продукция и оптимални добиви. Освен това, Super 50 Prime повишава интензитета на отцветяване на самия плод, подобрява неговите вкусови качества, подобрява съдържанието на витамини и хранителната му стойност, повишава класа на продукцията с до 2 степени и оптимизира добивите. Както казахме, прилага се до 3 дни преди очакваните горещини, като неговото последействие до 18 дни след приложение. Малините могат да понесат температури около 38 градуса без проблем и без да се нарушава тяхното развитие. Наистина много ценен продукт в каталога на фирма Амитица. Една печеливша стратегия за оптимален добив и за качествена продукция при малините и разбира се при другите култури, заслужава си да му бъде обърнато внимание.